Псалм 23. Господ е пастир мой, от нищо няма да се нуждая. Той ме настанява на сочни пазбища и ме води при изворни води на почивка. Подкрепя моята душа, насочва ме по правилния път и изпълнява своето обещание. Ако тръгна и през долината, тъмна като смърт, няма да се оплаша от злото, защото ти си с мене. Твоята сила и твоята грижа ми дават упование. Ти приготви угощение на мене, а не на моите противници. Помаза главата ми с елей, чашата ми е препълнена. Нека благостта и милостта ти да ме придружават през целия ми живот и ще пребивавам в дома Господен завинаги. Тишината говори първо, не звукът, не хората, а едно спокойно присъствие, което върви пред теб. Господ е твоят пастир и изведнъж бързането спира. Светът още тича, но душата ти се забавя. Сякаш някой е сложил ръка върху сърцето ти и е казал: тук си в безопасност. Полета, мека зеленина, вятър, който не плаши, а прегръща. Той те води там, където тревогата няма власт. При тихи води, които не крещят, а лекуват. В тях виждаш отражението си. Не е счупено, не е изгубено, а възстановено. Душата ти диша отново и пътят продължава. Не винаги е светъл. Понякога долината става тъмна, сенките се приближават, мислите говорят силно, но страхът вече няма последната дума, защото ти си там, не далеч, не като спомен, а близо, толкова близо, че дори мълчанието става утеха. Твоят жезъл, твоята тояга не е за наказание, а за посока, за напомняне, че не вървиш сам и изведнъж сцената се сменя. Там, където си очаквал битка, има трапеза. Там, където очакваш срам, има чест. Сред погледите на враговете ти, той приготвя място за теб. Спокойно, сигурно, непоклатимо. Помазва главата ти с масло. Сякаш небето казва: ти си избран да носиш мир. И чашата, тя прелива. Не капка по капка, а изобилно. Любов, която няма край. Доброта и милост те следват. Не като сянка, а като светлина зад гърба ти. Където и да вървиш, той вече е бил там. И накрая разбираш, домът не е място, домът е неговото присъствие. И ще живееш в дома Господен не само някога, а още сега. Във всяка стъпка, във всяко дишане, във всяка тиха победа. Псалм 23. Не просто думи, а път. И ти ще вървиш по него.